Има много ирландски пафове, клубове с музика, дискотеки. Възрастните хора ходят на зала за танци, специално за тях има. За хора има специално за хора трета възраст, които са. И започва 9 часа, излизат супер нагласени, с ветрилата, с роклите и танцуват пасодобле, севияна, смисъл по-такива музика по-типична за възрастните. До 12, може би. Също излизат много възрастните. Създават връзки? Да, по принцип да. В България обикновено след 50 хората съвсем ограничават излизанията, живота. Тук не, тук в момента най-доброто време е за тях, защото те имат сигурни доходи. Всеки месец взимат пенсия, докато младите в момента са безработни повечето. Взимат помощи. Има хора, които живеят само от помощи. 2 години и половина може да взимаш помощите. Най-ниската помощ е 420 евро и вече тавана може да стигне до над 1000 евро. Най-средната помощ е 800 евро. А пенсиите? Пенсиите 600-700 евро е ниската пенсия. Ниската, според каквото си работил. Значи един военен може да вземе над 1000 евро пенсия. Цените на хляба, примерно, е 40 центима една франзела. 80 стотинки. Бензина е 1,30 евро. Това е 60.